Мишките са малки бозайници и едни от най-адаптивните животни на Земята. Те живеят почти навсякъде – в гори, полета, градове и къщи. Как живеят? Мишките са много бързи, предпазливи, активни главно нощем. Правят си гнезда в дупки, под подове, в стени, сред треви и листа. Използват хартия, суха трева, плат, пера, за да направят меко леговище. Хранене. Ядат почти всичко. Семена, зърно, плодове, насекоми, остатъци от храна. Имат много силни резци, които растат постоянно. Затова гризат непрекъснато. Имидж. Семейство и малки. Мишките се размножават много бързо. Женската. Ражда след около 3 седмици. Може да има 50 малки наведнъж, има много поколения годишно. Малките се раждат слепи, без козина, напълно зависими от майката. Как се пазят мишките? Имат отличен слух, обоняние, усещане за вибрации. Мустаците им помагат да се движат в тъмното. Основни врагове – котки, сови, змии, лисици. Интересни факти. Една мишка може да мине през дупка колкото монета. Могат да скачат и да плуват добре. Общуват с ултразвуци, които човек не чува. Имат много добра памет за пътища и укрития.